Аз съм Релефа Снегурина. Това е моята снежна дупка и живее на Антарктида. Ой, аз съм мутрата ескимоса, снежния Рамбо, пред този снег голям, пред този нов ледников епох на БГ. Ой, сега ще вляза в моята бърлога и виждам, тук живея зимата, брат ми. Тези ножови коля бели мечки ги коля така. Аз съм снежния Конан и забивам мощно меча и с пушката на рамо ги трепе наред по този сняг. Беге, ой, с тези оръжия живея на Антарктида и ги забивам мощно и гърбя мощно.